че няма да цъкам нищо, просто искаме така. Има много интро. И така. Надявам се да ви е харесал клипа. Исках да, да кажа, че имах много интро. Надявам се да ви е харесал клипа. Абонирайте се, дайте пожелателен вот за клипа. И... Значи от 9 си лагал. Надявам се да ви е харесал клипа, абонирайте се, дайте пожелателен вот за клипа и... Мерси за хелпа. Мерси за шомрала. И какво ще хора, аз съм Федер Бош. И не, както виждате, ще цъкаме едно за нас с хака. О, така начин грамазничка. Лош начало за мен. Той още. Аз съм про. Мерси за хил хора. Ох, чакай, за цяка. Не, за цяка ме не знал. Добре. Значи от 9 си лагал. Добре. Ох, прайс. Хора, убедихме го. Мерси за хилпа. На прашто? А може ли са сами с лок или с меч? Добре, приема. Какво е това? Погледни с кова бро. О, виж, това не е. Това не е. Аз само е така идва. Точно ми чека. Аз само е така. Хой, хой. Нук. Не, бе, без лок. О, така начин грамазничка. Тук ще умрем веднага. Аз победих. А, так. Много. Само тук е. Печелям много бързо. Мерси за хелп. Ох, това е твоя любим мат. Не хвърляй на мрази. Не е ми любим. Аз мателя на мата. Не, добре. Убедихме го. На пращам. А може ли се само добре? Аз бавно за граничка. Добре. Какво е това? Аз тук е. О, то мапа, това не е. А? Тук добре, че не пиеш пошен. Ти сме с дървени сети. Не, бе, без лъко. Дървени мечи, аз загрям бавно. Добре, бе. Тук ще умрем веднага. Аз победих. Виж, има бавен, като си. Само тук е. Има вършо печелем много бързо. А, да, има бавен. Ох, това е твоя любим мара. Дървени меча, аз ще да нагава човек. Загрявай. Така, иничка, загрявай. Виж, има и българи, какво си? Няма българи. Има виж. Моя скайп. Айде, да, има българи. Моя скайп, какво си мук? Браво. На мен не цикне. Браво. Българско. Ай, едно такова. Аз съм от теб. Ай, пред пак. Ай, загрявам бавно, иничка, загрявай. Браво. Лук. Лешаца. Загрявам, чакай. Ай, трябваше. Трябваше само с лук. Не може само с лук. Може. Показва, че може. После партити. Аз не знам как умряхте много. Дуел името. А? Ти направи. Дуел името. Дуел и името ми. Може веднага вече лук. Ама два дуела? Да, две дуела. Едно, две, три, четири, пет дуела. What? Айде да ме бери с какво? С ябълки, с лъкове или такова? На мен не цикне. Аз игра с един такова. Ай, едно такова. И аз мисля да игра с един такова. Победих само с... Победих? Ама лъкът.
5 и на 2, 4, 5. Трябваше само на 2, 3, 4. Не може само с лък. Може. И сега ти бери с лък. Да, и аз не знам как се пръща. Дуел и името. А? Аз този път. Дуел и името. Дуел, дуел и името. Ама два дуел. Да, две дуел. Това са ще пръща. Едно, две, три, четири, пет, две. И сега си избери с какво? С ябълки, да. С лъкове или такова. Тук е с... Следи, защо си пъртам с такова сположение? Аз мисля да игра. Тя трябва да първо да пием това събира. Да, победих. Победи? А, добре, сега ще пъртам. Не, ще дам броните вече, май няма да е най-силно. Нека мисля. И сега ти бери с какво? С лъка. Да, и приеми. Език ти си. Аз този път, другия път ще да ще избера. Да, този мап не ми е липна. Ап, бил, бил, бил. Умре. И хора, ми се това да от клипа. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, дайте пожелете за клипа. И до скоро. Тук е с... Защо си пратил с такова сположен? Смърки. Не пи... Тя трябва да първо да пием и тогава се бием. Не, ще дама бронята вече май няма да е най-силна. Поне така мисля. Ай. Това се заради. Език ти си, език ти си. Да. Да, този мап не ми е любима. Ап, бил, бил, да. И хора, ми се това да от клипа, надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, дайте пожелание за клипа и до скоро.